Уважаемо научно жури, уважаеми колеги, темата на дисертационния труд, която искам да ви представя, е морфометричен микроструктурен анализ на роговицата в норма при системни генетични заболявания. Принципът на конфокална микроскопия е въведен от Марвин Мински през 1955 година, като първоначално се използва за изследване на невронни мрежи в мозъка на живо. Микроскопът е наречен конфокален, тъй като работи на принципа на спрегнатите образи. Първият конфокален микроскоп е тандем сканиращия конфокален микроскоп, който използва диска на Нипков с спираловидни отвори. Не е наличен вече на пазара. Това е една апланационна технология, продължителна, доста дискомфортна за пациента и дава само едно изображение. През 90-те години на миналия век е въведен слит сканиращия конфокален микроскоп, при което светлината се предлага под формата на слит. Това значително редуцира интензитета на светлината и подобрява комфорта. Възможно е да се направят повече изображения. Много добри изображения се дават на ендотела. Недостатъка на този микроскоп е, че не може да се използва при непрозрачна роговица. И последната най-новата технология е лазер сканиращия конфокален микроскоп, който използва диоден лазер с дължина на вълната 670 нанометра. На следващия слайд ви показвам хистологична роговица и съответно изображенията, които се получават с конфокален микроскоп. Повърхностни епителни клетки, базални епителни клетки, суббазален нервен плексус, строма, като има различни разпределения, предна, средна и зрадна строма, стромални нервни влакна и ендотел. До 80-те години конфокалната микроскопия не е получила разпространение нито в диагностиката и не много популярна в науката. И през 80-те години предимно са се сравнявали животински роговици с ексвиво хистологични препарати. Чак в началото на 90-те години Каванах прилага конфокалния микроскоп за човешки роговици и значителен подем се наблюдава през 1995 година, когато е въведена светлинно-сканиращата конфокална микроскопия. През 2003 година е въведена лазер-сканиращата конфокална микроскопия. Настоящия научен труд се прави морфометричен микроструктурен анализ на роговицата в норма и патология с цел оценка на роговичната архитектоника и морфология. Подобни на представените от конвенционалната хистопатология без инвазивна подготовка и необходимостта от биопсия. През последните години проучването на суббазалния нервен плексус привлича учените от световно ниво и е обект на експерименти, наблюдения и лечение. Все повече се говори за предимствата от профилактиката и адекватния скрининг на заболяванията пред лечението на вече налични клинични данни за патология и осложнение. Какви са характеристиките на конфокалния микроскоп, на лазер сканиращия конфокален микроскоп? Това е нова технология с много добра резолюция, не зависи от прозрачността, компактна, с прецизна Z-локализация, дава възможност да се изследват детайлно малки полета, но за съжаление с малка възпроизводимост. На следващия слайд ви показвам принципа на действие на конфокалния микроскоп. И тук може да забележите, че на крайника на конфокалния микроскоп има... На другия екран, на този екран не се вижда показалката. Показалката се вижда само на този екран. А, добре. Ами аз ще покажа с ръка. Има мъншъл, който е в полиметилметакрилат, еднократен, с имерсия, който също има рефрективен индекс 1,5 и подобрява различителната и контрастност на изображенията. Конфокалният микроскоп може да се използва за диагноза, проследяване, оценки на резултатите, прогноза. Може да се направят също количествен и качествен анализ. На този слайд ви показвам техниката на извършване и как аз съм работила с този микроскоп години преди години. Предимствата на конфокалния микроскоп е, че дава множество изображения. За 7 минути може да даде 300 изображения, около 20 изображения за секунда, но влиза в голяма дълбочина до 1200 микрометра и това значително създава възможност да се визуализира роговицата в цялата дебелина.
Методиката е неинвазивна, непланационна, контактна и за секунди се възпроизвеждат множество около 300 изображения. Характеристиките на конфокалния микроскоп е, че е възможно да се направят няколко отделни сканирания или пък множество изображения. Възможно е да се направи филм или обемно 3D изображение. Качествата също, че може да се центрира на различна дълбочина и се блокира разсеяната светлина. Целта на проучването е проспективно микроструктурен качествен и количествен анализ на роговицата при здрави индивиди в България, с цел да се създаде стандарт за инвиво лазерски ниращ конфокален микроскоп и на тази база да се направи качествен и количествен анализ на роговицата при пациенти с диабет, с и без очни осложнения. Задачите, които съм поставила, е да се извърши инвиво конфокален микроскоп на клинично здрави субекти в Североизточна България с цел натрупване на базова информация, да се направи оценка на корнеалната дебелина чрез конфокална микроскопия на живо, като се използва за сравнение ултразвуковата пахиметрия, да се анализират получените резултати, качествен и количествен анализ, да се направи морфометричен качествен и количествен анализ на пациенти с диабет и корнеална дебелина при пациенти с диабет. Като методика съм използвала лазер сканиращия конфокален микроскоп, селектирани са 60 пациента без корнеална патология, или това са 120 очи, като средната възраст беше 52 години, представени от 33 жени и 27 мъже. На всички пациенти раздадахме брошури за същността на изследването и се поиска информирано съгласие за участие. Всички пациенти се извърши основно клинично изследване, офталмологично, след което беше направена конфокална микроскопия на роговицата и ултразвукова пахиметрия. Субектите бяха разделени в три групи. Първата група бяха на млади субекти до 26 години или 26 субекта. Втората група 24 субекта на възраст до 47 години. И третата група беше най-слабо представена от 10 пациента, поради факта, че е трудно да се намерят пациенти без сухо око, без някакви операции, травми или метаболитни заболявания на тая възраст. За оценка на роговицата при диабетно болни се използва като контролна група, първата група от 60 пациента или 120 очи. Във втората група включих пациенти с диабет, които нямат голяма давност на диабета, до 5 години, без наличие на диабетна ретинопатия и невропатия. И третата група от пациенти беше представена от пациенти с диабет, с диабетна ретинопатия или невропатия. На този слайд ви показвам демографските характеристики на проучването. За създаването на стандарта и за намаляване на стандартното отклонение създадах примерни размери на площ на полето в X и Y равнините и предложение за нивото на стромата, на епителя и на ендотела, на което ще се изброяват броят на клетките. Направи се качествен и количествен анализ. Качественият анализ включи послойно изследване на отделните слоеве на роговицата. В епитела бяха разграничени повърхностни, криловидни и базални клетки. Повърхностните клетки са с тъмна цитоплазма и светли стени, дължащи се на микрозомите. Те съдържат също така и ядра. По-големи са и имат различна форма. Криловидните клетки са с по-различна форма, от по-голямо разнообразие във формата в сравнение с повърхностните клетки. Също имат тъмна цитоплазма и светли стени, но нямат ядра. Разликата между криловидните и базалните клетки е, че базалните клетки са по-малки по размери и също не съдържат ядра. Направи се и качествен анализ на субазалния нервен плексус. Визуализира се като хиперрефлекторни изображения, линии. Като на слайдовете ви показвам два пола, мъж и жена на приблизително еднаква възраст, на средния слайд и в ляво. Като се вижда, че хиперрефлективността при двата пола е подобна и мъж на млада възраст, като се вижда, че е доста по-изразена нервния сплит. При качествения анализ на стромата се разграничиха три вида кератоцити.
но тъй като изследването се извърши само на централна роговица, проучването, ви представям два слайда, на които може да видите разликата в ядрата на предна строма и на задна строма. С конфокален микроскоп се визуализират предимно ядрата, които са бобовидни предимно в предна строма, докато в задна строма те са по-източени. Цитоплазма и клетъчни стени не се наблюдават. Рядко може да се видят израстъци, клетъчни израстъци. Понякога могат да се визуализират и стромални нервни влакна, както показвам на този слайд тук, който се, за разлика от субазалния нервен плексус, се характеризира с по-голям диаметър и различна рефлективност. Оценката на ендотелния слой показва форма като пчелни клетки, със светла цитоплазма, тъмни стени, безядрени клетки, наличието на ядро е наличие на патология, доказателство за патология. Количествен анализ отново се извърши послойно. На епителът се направи количествен анализ на повърхностните клетки и на базалните клетки. Средния брой на повърхностните епителни клетки за нашия район е 2241, като с напредване на възрастта се наблюдава намаляване на броят на повърхностните епителни клетки. Броят на базалните клетки за Североизточна България е 6040 и отново се наблюдава същата тенденция към редуциране на броят на клетките с напредване на възрастта. При оценка на субазалния нервен плексус, три критерия – дължина на корнеалните фибри, плътност на фибрите и плътност на разклоненията. Средната дължина на корнеалните фибри е 45,60 мм на квадратен метър, като се измери различна плътност за нервните фибри и тяхните разклонения, съответно 25,38 и 11,21. Направих опит да сравня и двата пола в различните възрастови групи на ниво базален епител, предна, средна и задна строма. Както виждате от таблицата, не се наблюдават статистически значими разлики между двата пола и в двата пола се наблюдават еднакви тенденции към редуциране броят на клетките с напредване на възрастта. При ендотел какво наблюдаваме? Броят на клетките средно за България е 2996. Малко по-голям е броят на клетките при жените, които напълно съвпада с световните научни проучвания, докато при мъжете е редуциран до 2900. Изследвах също и корнеалната дебелина за популацията. Стандартната корнеална дебелина за популацията е 532. Не се наблюдава някаква корелация с напредване на възрастта, някаква сигнификантна разлика в корнеалната дебелина. Бяха сравнени корнеалната дебелина при двата пола и както и при двете очи. Статистическа значима разлика не установих. И на базата на това се опитах да направя анализ на пациенти с диабет. Какво е характерно за качествения анализ при пациентите с диабет? Че се наблюдава по-голям атипизъм в базалния епител. Както се вижда на слайда долу, клетките са с доста различна форма. В стромата не се наблюдават качествени разлики в вида на кератоцитите. Стромалните нерви са по-плътни с по-изразен тортозитет. Както виждате на изображението по-долу. В ендотелните клетки има по-изразен полиморфизъм и плеомегатизъм. При количествената оценка на клетките се наблюдава, че с наличието на диабет имаме сигнификантно редуциране на броя на повърхностните клетки, като в групата диабет без осложнения и при групата с диабет с осложнения не се наблюдава статистическо значима разлика в редукцията. По-интересно е базалния епител. Наличието на диабет води до увеличаване на броя на клетките, като това се обяснява с по-честата честота на сухо око в тази група от популацията. В стромата при анализа се установи, че се наблюдава същата тенденция, както е при контролната група. Разлики има само в средна строма, което се наблюдава статистическо значима редукция на кератоцитите и в двете групи, без и с осложнения.
бяха оценени трите критерия за плътност и дължина, плътност на фибрите, плътност на разклоненията и дължина на корниалните нерви. Имаме значимо редукция на трите критерия във втората група, т.е. пациенти с диабет без осложнение и сигнификантна редукция и разлика в сравнение с останалите две групи пациенти с осложнение. Корниалната дебелина при пациенти с диабет е увеличена, като с напредване на диабета и с наслагване на осложненията корниалната дебелина се увеличава и това се обяснява с повишеното ниво на глюкоза в кръвта. Корниалната прозрачно-сенситивност, метаболизма на епителните клетки и клетъчната адхезия са тясно зависими от корниалната иннервация. Конфокалната микроскопия при пациенти с диабет демонстрира редукция на корнеалния нервен плексус. Корнеалната чувствителност е понижена по-изразено при пациенти с тежка полиневропатия. Разбирането на патогенезата на дегенеративните заболявания на нервните влакна и регенерацията им при здрави и болни субекти е потенциал за развитие на нови стратегии за превенция и стимулация на регенерацията. В световен мащаб много се говори за конфокална микроскопия, още от 1994 година на миналия век, като първо са направени качествени и количествени характеристики на базалния слой на епител с тандем сканираща конфокална микроскопия. По-късно вече с навлизане на след сканиращия конфокален микроскоп е било възможно по-детайлно анализиране, като учените са насочили към анализ на двата пола, по-детайлно анализиране на суббазалния нервен плексус, където тук значителна роля играят екипа на мистер Маги и Пател. Те правят опит да създадат карта на суббазалния нервен плексус на централна роговица, 5 мм в центъра, като обясняват, че на нервните влакна се насочват латерално към централно, като едно завихрене, с връх насочен 2 мм по-надолу центъра на роговицата. По-късно се правят анализи, че настъпват промени в броят на клетките с напредване на възрастта. Найдер изследва детайлно корнеята и като установява, че всъщност има два вида кератоцити в централната роговица и установява също, че с напредване на възрастта кератоцитите намаляват. В началото е смятал, че намаляват с 0,9% на година, а после установява, че всъщност в предна строма намаляват с 0,9%, а в задна строма броят на кератоцитите се редуцира само с 40%. И изключително много са публикациите и актуална е темата за сравнението на диабетната невропатия и промените, които настъпват в роговицата и да се търсят връзки и аналогии между двете. На мен лично впечатли проучването на Мехра през 2007 година. След трансплантация на панкреас се е наблюдавало ревитализация на нервните влакна, подобряване на качеството на живот на пациенти с диабетна невропатия и е направила конфокална микроскопия на роговицата, която наблюдава повишаване на критериите за субазалния нервен плексус. Последните години се говори изключително много за субазалния нервен плексус по отношение на това да се използва конфокалния микроскоп като заместител на кожната биопсия за оценка на диабетната невропатия. Първо, защото кожната биопсия е инвазивна технология, скъпа, отнема време и все още тя е златен стандарт за диагностика на диабетната невропатия в Световното дружество по неврология. Таваколи е направил първото проучване преди 7 години, като е сравнявал всъщност субазалния нервен плексус с перинеалния рефлекс на кодилото и неговите резултати показват, че всъщност е възможно конфокалния микроскоп абсолютно да замести останалите системни доказателства за диабетна невропатия. Мадолани през 2016 прави проучвания, което сравнява резултатите на конфокална микроскопия с кожната биопсия и резултатите, които е получил, напълно съвпадат. И така, че се очаква в близко време конфокалния микроскоп да се използва много по-активно в клиничната практика. Изводите, които постигнах от тази дисертация, е, че изследването чрез инвиво конфокален микроскоп осигурява качествена и количествена оценка, както и възможност за проследяване и прогнозиране на последващите изменения.
Качествените и количествените промени в роговицата, които настъпват с напредване на възрастта, могат да бъдат определени в динамика и да послужат за бъдещия анализ на процесите на стареене на роговицата. Морфометричният анализ на роговицата при пациенти с диабет има прогностична стойност. Дава възможност за допълнителен скрининг, за превенция на осложненията, свързани с това заболяване. Качествените характеристики на роговицата при инвиво конфокалната микроскопия могат да се използват като прогностичен белег за патологичния процес. Конфокалната микроскопия на живо е неинвазивна, бърза и с възможност за повторяемост технология, която я прави предпочитан метод за микроструктурно изследване. Приносите с научно приложен характер е изготви се алгоритъм за приложение на конфокалния микроскоп на живо за изследване на преден очен сегмент, създаде се стандарт за качествена и количествена оценка на нормална роговица, на които могат да бъдат оценени патологичните промени с помощта на лазер скенираща конфокална микроскопия на живо. Изчислиха се нормалните стойности на клетъчната плътност за отделните слоеве на здравата роговица в различните възрастови групи и двата пола. Дефинираха се качествени и количествени промени при диабетно болни, описаха се микроструктурните различия при пациенти с диабет без осложнение и при субекти с различна тежест на диабет на ретинопатия и невропатия. Доказаха се възможност на лазер скенираща конфокална микроскопия на живо да се използва като неинвазивна альтернатива на хистологичните изследвания на здрава и патологична роговица. Приложи се инвиво лазер скенираш конфокален микроскоп за оценката на кореняна дебелина в здрава роговица и при субекти с диабет. Приноси с научно-теоретичен характер. За първи път в България са описани структурните характеристики на нормалната роговица, качествените и количествените изменения, които настъпват с напредване на възрастта, както и наличието на полови различия на базата, на които могат да се характеризират промените при пациенти с диабет и други генетични заболявания. Конфокалната микроскопия на живо се доказа като методика за морфометричен анализ на пациентите с диабет. Направи се опит за корелационен морфометричен анализ при пациентите от двата пола на различна възраст. И приносите с потвърдителен характер. Направи се обзор на публикациите. Извърши се анализ и сравнително проучване на резултатите, публикувани за нормална роговица и измененията, които настъпват с възрастта. Сравниха се роговичните изменения, настъпващи при диабетно болни, с различна давност и тежест с различни проучвания от световната практика. Доказа се, че конфокалната микроскопия има приложение в клиничната практика и е ключова методика за скрининг на диабетната болест за следващите очите. Благодаря ви за вниманието.